Добро утро с новините по света и у нас. 1123 са новите случаи на коронавирус в страната при направени 2787 PCR теста. Положителните проби са малко над 40 на 100 от изследваните. Настанените в болница вече са 6350. Излекувани са 772 пациенти, а в печалната статистика са добавени още 60 души. Отново най-много нови случаи има в София – 356, следват Бургас с 133 и Кюстендил с 79 новозаразени за денонощието. От днес повечето ученици от 5 до 12 клас трябва да се завърнат в класните стаи, като носенето на маски за тях вече е задължително. На много места, в зависимост от заболеваемостта на ученици и учители, дистанционното обучение е удължено до края на ноември. За София ще бъде взето решение тази седмица. В Русенското училище Йордан Йовков в клас се връщат от 8 до 12 клас, а 5 и 7 за сега остават онлайн. Там са готови, ако се наложи, да минат на хибридно обучение от другата седмица. Когато децата са присъствено в дневна форма, часовете са по 40 минути за прогимназиален и гимназиален етап и има разминаване на междучасията, което много лесно може да се регулира и от главния учител и учителите, които са дежурни по етажите. Паралелките при нас в гимназиален етап са само 4 и сме насочили учениците в класни стаи, разбира се, дезинфекцирани и подготвени от днес, които има чинове по тройки, за да могат учениците да сядат в двата края, дори и в самия час, с носенето на маски, те да бъдат на едно отстояние от метър и половина един от друг. Германия и Испания са сред първите държави, които планират да започнат вакцинации срещу COVID-19. Германският здравен министър Йенс Шпан обяви, че страната му може да започне програмата за вакцинации на населението още през декември. Това може да стане, ако разработката на Pfizer получи окончателно одобрение. Малко по-рано канцлерът Ангела Меркел изрази притеснение относно справедливото разпределение на ваксините. Според нея, по-бедните държави може да бъдат ощетени при доставките. Испанският премиер Педро Санчес също коментира темата. По думите му, Мадрид ще започне доброволните вакцинации срещу вируса през януари. Целта е в рамките на половин година по-голямата част от испанското население да бъде имунизирано срещу COVID-19. От днес се започва поетапно облекчаване на мерките в Каталуния, след като според местните власти строгите рестрикции, които действаха в изминалите седмици, са дали много добри резултати. А във Великобритания очаква се премиерът Борис Джонсън да обяви ново затягане, този път на територията на цялото Обединено кралство. Днес Патриаршеската катедрала Свети Александър Невски чества своя храмов празник – Денят на Успението на Светия княз Александър Невски. Най-голямата ни катедрала е завършена през 1912 година, а осветена през 1924. В нея се съхранява частица от мощите на светеца, чието име носи. Княз Александър Невски си изпечелил името на Велик войн. През 8 век той сразил многобройна шведска войска, тръгнала на поход срещу Русия. След създаването на Третата българска държава е взето решение да се изгради храм, който да е паметник на освобождението и който да носи името на покровителя на царя-освободител Александър II, Александър Невски. Основният камък на катедралата е положен през 1882 година. Той е вторият по големина на Балканите. С това се разделяме. Новините в развитие ще откриете и на сайта ни BNT News BG, както и в мобилното ни приложение. Останете с програмата на BNT.